Кметството на Токио разработва приложение за запознанства с цел да насърчи изключването на брак и раждането на деца. Инициативата е наречена Tokyo Futari Story. Властите се надяват тя да е готова до края на тази година, като достъпът до нея ще бъде осигурен по телефона или чрез интернет. Подробностите все още не са уточнени. Кметството отказа да коментира новините в японските медии, според които приложението ще изисква потвърждение на самоличността, като например шофьорска книжка, данъчни регистри за доказване на доходите и подписан формуляр, в който се казва, че лицето има готовност да сключи брак. Масахиро Ямада, социолог, който специализира в областта на семейните анализи, казва, че има ръст на търсенето на такъв тип приложения. На местно ниво приложенията за запознанства, управлявани от местното правителство, станаха популярни, защото не са твърде скъпи и заслужават доверие. В Токио има подобно търсене. Хората, които се регистрират в тези приложения, не трябва да харчат много пари и се чувстват сигурни, знаеки, че в тях няма да бъдат включени непознати хора. Според експерти, приложенията, управлявани от правителството, ще дават усещане за сигурност, което частните софтуери не могат да осигурят. Мисля, че това е добра инициатива. Самата аз съм използвала приложение за запознанства, но има много хора, които се представят за други. Според данни на Министерството на здравеопазването, браковете в Япония намаляват, тъй като раждаемостта в страната е спаднала до рекордно ниско ниво. На национално равнище правителството се опитва да реши проблема с сериозния недостиг на работна ръка, като обещава парични плащания за семействата с деца и подкрепа за детски градини. През годините то също така облекчи имиграционната политика, за да насърчи притока на чуждестранни работници. По време на така наречената ера на бейби бум, през 70-те години на миналия век Япония регистрира повече от 2 милиона раждания годишно. Подобно на много млади хора по света, днес все по-малко японци се интересуват от брака от стария стил или от това да имат деца.